Впечатлена съм от големия брой колеги, които след тази тежка сутрешна сесия са готови да участват в следващото предизвикателство на зимното училище. Това е този учебен модул по ехокардиография. Ще си позволя да започна с едно послание към вас. Първо, като към клиницисти, посланието ми е наистина да събирате информация, да натрупвате информация, да следите информацията, защото познанията за новите възможности на ехокардиографския метод извън конвенционалната ехокардиография позволява наистина да се навлезне в дълбочина, да се разкрият предклиничните изяви на редица сърдечно-съдови заболявания. От друга страна, посланието ми към вас, като към бъдещи не само клиницисти, но и ехокардиографисти, защото двете неща вървят плътно заедно, е да не забравяте, че реалната диагноза може да се постигне в огромния брой случаи само при комбинация с един набор от клинични показатели. Една добра анамнеза, родословно дърво, ход на заболяване, паразаболявания, ако щете, характеристика на кожа, коса и така нататък. Тоест, наистина, клиничната ехокардиография изисква и двете неща. Много добри познания за методиката и едно изключително широко лекарско мислене. Искам да ви дам няколко пояснения как ще структурираме този модул. Всички сте видяли по една анкета, която е поставена на столовете. Това са всъщност 4 различни по тежест въпроса, на които бих ви помолила да отговорите сега изходно, като анкетата е абсолютно анонимна. Идеята е да получим ориентир къде се намирате в този етап на обучението, за да можем по-точно да прицелим формите на обучение, начина на обучение в следващия етап и в следващите училища, разбира се. В края на учебния модул бих ви помолила тези от вас, които имат корекции в отговорите си, в дясната част на съответните въпроси да направят корекцията, която те преценят. В края на сесията ще ви помоля, ще съберем на изхода тези анкети. Всъщност, акцентът в учебния модул ще бъдат наистина клиничните случаи и в презентациите, които предстоят, има, разбира се, една стегната, резюмирана теоретична част, подкрепена от клиничен случай, като през цялото време ще има и въпроси към вас. Съжалявам, че няма такава система за гласуване, за да се отчита автоматично, но не се притеснявайте от погрешно стигане на ръка за грешен отговор. Въпросът е наистина да се стигне до верния отговор в етапа на обучение. Със сигурност изпитващите грешими. Въобще имаше едно много хубаво послание в книжката за въпроси, които колегите от пропедевтиката бяха приготвили за ехокардиография фундаментално ниво, че общо взето, колкото повече човек знае, наистина и се съмнява и прави по-широки разсъждения понякога. Лошо е, когато много малко знаещите добиват много голяма увереност, но случая всъщност е различен. Вдигайте ръка за това, за което мислите, че е вярно, ще получите и верния отговор в хода на презентацията. След като завърши тази част от учебния модул, някъде може би около 4:30-5, най-вероятно към 5 часа, онези от вас, които издържат, защото наистина е тежко, няма да се разсърдя нито аз, нито колегите, на всички колеги, които се чувстват изморени, не могат да издържат до края, по всяко време сте свободни, да излизате да пиете вода, да се връщате. Тоест, наистина, с пълно разбиране сме към тежестта на една такава учебна програма, но към 5 часа ще има 2 клинични случаи на живо, 2 изключително интересни пациенти, които ще доведат с една линейка от разлог. И онези от вас, които останат с достатъчно настроение
и с желание могат да видят изработването на ехокардиографското изследване на живо при тези пациенти в малката зала. Нарочно е малко, защото предварително сме убедени, че няма да толкова голяма групата. И така, позволете ми да дам думата първо на доцент Гинова, която всъщност ще представи една изключително важна тема. Още вчера стана въпрос за сърдечната недостатъчност при запазена изтласна фракция, една сериозна група пациенти с сърдечна недостатъчност и всъщност тя ще поясни как дефинираме диастолната дисфункция при болни с запазена изтласна фракция и сърдечна недостатъчност. Уважаема професор Кътова, уважаеми колеги, сърдечната недостатъчност за запазена фракция на изтласкване започва да става все по-честа. Знаете, че 50% от пациентите с сърдечна недостатъчност всъщност са с запазена фракция. Пациентите, които имат сърдечна недостатъчност и запазена фракция, по-често са по-възрастни пациенти от женски пол, имат хипертония и наднормено тегло. Важна е диастолната функция при този тип пациенти. Диастолното пълнене се предшества от способността на лява камера да релаксира. Следва бързото пълнене, диастазата и пълненето по време на предсърдната контракция. Докато от митралната спектрограма вълната зависи много от преднатоварването и след намаляването и при удължена релаксация на лява камера следва значително повишение на тази скорост от компенсаторно повишеното левопредсърдно налягане. За разлика от нея вълната, скоростта на движение на митралния анулус, оценена чрез пулсов тъканен доплер, прогресивно намалява с увеличаване на тежестта на диастолната дисфункция и тя не зависи от преднатоварването. Това е доказано с инвазивни изследвания. Комбинирайки вълната на митралния кръвоток с скоростта на движение на митралния анулус, ние можем да получим представа за левопредсърдното налягане чрез елиминиране на влиянието на всеки от тези показатели от възраст релаксация и да остане информацията само за левопредсърдното налягане. Показанията, препоръките, които имаме, са ехокардиографска оценка на наляганията на пълнене при пациенти с запазена фракция на изтласкване, са базирани на отношението Е към Е'. Когато отношението е под 8, ние имаме нормални налягания на пълнене. Когато е над 15 за медиалната страна на митралния анулус или над 12 за латералната, ние имаме повишени налягания на пълнене. Така наречената сива зона между 8 и 15, ние трябва да използваме при тези пациенти допълнителни показатели, за да можем да оценим наляганията на пълнене, в частност левопредсърдното налягане. На отношението Е към Е' и в допълнение на отношението Е към А на митралната спектрограма е базирана и оценката на степента на диастолната дисфункция, като сивата зона е втори стадий, втора степен, при който имаме вече повишени налягания на пълнене, трета степен още по-големи, значително повишени налягания, докато при първа степен, така наречената удължена релаксация, наляганията са нормални. Представяме случай на една 79 годишна жена с анамнеза за лека хипертония, която постъпва в клиниката с оплаквания от задух и сърцебиене. На практика на ЕКГ се регистрира тахиаритмия при предсърдно мъждене, която много бързо е копирана, но пациентката остава симптомна с задух, кашлица, невъзможност да лежи на ниско. Така изглежда ехокардиографията и парастернален образ по дългата ос. Лявата камера се вижда, че е с запасени кохирни размери, добра кинетика.
Радиалната функция е запазена на камерата. От 4 куки на апикален образ се вижда, че добре съкръщава лява камера. Измерихме фракция на изтласкване над 60%. Така изглежда митралната спектрограма. При жената е към А отношението е 1,7. И един въпрос към вас. На какво се дължи вълната в средата на диастолата? Това е артефакт, едната възможност. Другата причина да се дължи на синусовата брадикардия. Третата причина това да е белег за напреднала диастолна дисфункция. Мога ли да помоля колегите, които считат, че това е артефакт, да вдигнат ръце? Тези, които смятат, че се дължи на синусова брадикардия. Благодаря. На тежка диастолна дисфункция. Благодаря. Това е така наречената L-вълна, която има скорост над 20 см в секунда, за да покрива критериите в средата на диастолата и се дължи на кръвотока от ляво предсърдие в лява камера, поради това, че левокамерната релаксация е толкова удължена, че завършва доста късно и тогава леко пада налягането в лява камера и от градиента на налягането следва тази вълна, пълнене в диастазата, която е белег за много тежка диастолна дисфункция и високи налягания на пълнене. Това е запис от митралния аналоз, спектрограмата, скоростите на движение в ранната и в късната диастола. Изчисленото Е към Е отношение е 14,8. За латералния аналоз отношението е 9,7 и ако осредним Е' скоростите на медиалния и латералния аналоз и изчислим отношението Е към Е', то е 9,5. Нов въпрос. Каква е причината за различните cut-off стойности, които имаме от препоръките за отношението Е към Е', измерено за медиалния и за латералния аналоз? В единия случай 15, в другия случай 12. Първия вариант, че Е-вълната е по-висока на септалния аналоз. Втория вариант, че вълната е по-висока на латералния аналоз. Разликата е да е резултат от различния ъгъл между курсора и миокарда при позиционирането на пробния обем. Или пък имат отношение вариациите на скоростите на митралния аналоз между отделните сърдечни цикли, в които измерваме за медиалния и латералния аналоз. Колеги, моля ви, които дават верен отговор, едно да вдигнат ръка. Които дават верен отговор, по-висока е прием в латералният аналоз, да вдигнат в ръка. Тези, които считат, че резултата от различие в ъгъла при позиционирането на пробния обем между курсора и миокарда, да вдигнат ръка. И четвъртият отговор, има ли за него? Благодаря. Действително, причината е в по-високата скорост на латералния аналоз, съответно отношението, което е изчислено от вълната на митралния кръвоток. От тук се появява разликата в определените горно-гранични стойности.